мания на живо по-бре на снимка. Тя ми с Махленска кифла. Ако знаеш какво прави за 200 кинта, хем е локална, хем е транзитна. В нейното село я знаят, ама в София се взе за елитна. Тя ми с Махленска кифла. Как да съм лека без да пипна. Не дей предлага, по принцип не взима. Внимай, болия. Ти си втори, е срам. Тя не е така, ама накрая стрима. Не обича да се снима, ама ако знаеш какви клипчета има. Не дей да съдиш модета, ама поне красива. Тя е инстаграм модел, моя грешка, тя е инфуенсър. Зодия Кенсър, дай сабскрайб за OnlyFansа. Да возят бенза и да черпят горе в сенса. Тя е само 8-ми клас, ама що не е часа, ми гони момченца. Тя е безценна, ня тарифа, има бюджет. Кварталната ми е калифа, сега на VIP попред. И отива, не дей налива, ако не му е. Oh shit, това е кокаин, това не е мафет. Ало, Джани? Ало. Аз съм тук с една приятелка, Изабел се казва. Няма значение. Но фирията с вас ли е? Не, сектата е тук. Сектата, наистина ли? Ще наземеш ли с колата? Ние сме на сенса. Мания на живо, по-бре на снимка. Тя ми с Махленска кифла. Ако знаеш какво прави за 200 кинта. Хем е локална, хем е транзитна. В нейното село я знаят. Ама София се взе за елитна. Тя ми с Махленска кифла. Смахвата това е нейната титла. Мания на живо, по-бре на снимка. Тя ми с Махленска кифла. Ако знаеш какво прави за 200 кинта. Хем е локална, хем е транзитна. В нейното село я знаят. Ама София се взе за елитна. Тя ми смахленска кифла, как да я съблека без запихна. Не дей предлагаш, по принцип не взима. Освен ако не е отзад в лимузина. Махленската Адриана Лима. По-добре не питай колко мина за година. Тя не пуши, защото знае, че е вреден никотина. Мъв обявата и кой е снима на килима. 150 за половин час, всяка поза е любима. Тя е прима балерина. Тя е веган и е хелти, а дечия семена. И пия на отечност и най-вече семена. Два аборта за спорта в курорта, няма да ви женена и бремена. Просто е израснал в такива времена. Знаеш, китите са вече, любовта е времена. Обича андърграунд и да го прави на паркинг. Затова искаш с Филип да я е бемена. Подземена. Питаха ме какво те фаща баш нея. Че транспорта и като се доплаща 20 лея. Не ме занимаваш чувства, парите са единственото, с което ще изатлъж нея. Не и трябва пакети, нито да я разсмея. Понякога я плащам просто да се разсея. Тя ми се кефи на песните и понякога до вратата, докато си я изпращам пея. Пише ми често като надрусана писателка. Това не е твоята, това е нашата приятелка. Може да е всичко медицинска сестра, полицайка или любимата ти преподавателка. Вирва да я гледам, Валентиното я стяга. Върху мене след бутука вино се разтяга. Обича ми от дъното на душата си пати само теба, името и ми избяга. Ние сме на сенса. Мания на живо, по-бре на снимка. Тя ми с Махленска кифла. Ако знаеш какво прави за 200 кинта. Хем е локална, хем е транзитна. В нейното село я знаят. Ама София се взе за елитна. Тя ми с Махленска кифла. Смахвата това е нейната титла. Мания на живо, по-бре на снимка. Тя ми с Махленска кифла. Ако знаеш какво прави за 200 кинта. Хем е локална, хем е транзитна. В нейното село я знаят. Ама София се взе за елитна. Тя ми с Махленска кифла. Как да я съблека без да пипна.